Ще махнем път, не ми харесвам. Може да мълчи малко музиката. Значи сега се возим с Бачо Парван в Mazda 6. Коя година казахме, че е тази Mazda? 2017. Не интересувам само много като такова. Ще ми хайло, че сме за изчерна дънки. Да. Парван, не кажи сега малко за модела. Какво ти харесва, защо избра точно тази Mazda 6? 2017, това значи на една година кола. Още ми реши на ново. Ако трябва да съм честен, видях от теб Mazda 6. И екстрите ми харесаха страшно много. Имам предвид съотношението пари и пари срещу екстри. Аз обичам да имам много екстри и да съм възползван от тях, разбира се. Да. Моята Mazda е от първите, нали, шестици, които бяха докарани през 2013-та, да, края на 2013-та. Моята е реално четвърти фейслифт. Твоята е четвърти фейслифт и има доста подобрения по нея, не от първата серия. Кажи, тебе кои екстри най-много ти харесват в колата? Всъщност ти си с ултимейт ниво на оборудване. Да. Най-готвената екстра е Heads-up дисплея, който започна да се предлага от миналата година, като сега е с така отцеп, а в новата е директно прожектиране на... Това ти показва Heads-up дисплея, освен скоростта? Heads-up дисплея показва километрите в час, които се движим. Да. Също какво е разчело като знаци, колко е ограничението. Навигацията показва след колко километра къде трябва да завиеш. Също ти показва ако някого сляпата точка. Реално... Значи следи знаците за скоростта и те предупреждава като си на адаптивния круиз контрол, който спазва дистанция от предната кола. Също ли ти го показва на хедзъпа или е все още в... Да, показва ти също на Heads-up дисплея разстоянието от предната кола, като ти го отсветява в различен цвят, според зависимост колко си близо. Това гледам, че има сега като включена парктроника, има подобрение по парктроника. Вече не е само... Аз на първата серия ти показва отпред и отзад само пространство. Ти гледам, че имаш 3 лъча отпред и 3 лъча отзад. Добре, ти за какви пари я взе колата като нова? 62 чисти. 62. Данък колко ти беше? 580. Без страховката, от колко започна? 2400, ако се не лъжа. 2500, 192 коя. Как харчи реално? Значи не по книжка, ми реално как харчи, искам да знам. Ние даваме само оценка за реалното, спрямо твоите... Смесен или... Ами в града как си? Като ходиш на работа и така. Града ти го виждаш, в момента даже не съм го занулял, за последните 1900 км е 8,5. А извън града на колко падаш? Сигурно към 6,5-7. Даже и на 5,5 ме е падал. Като караш, нали, нормално? Като карам нормално, с ограничението. Защо си избра, комби? Комби си избрах, понеже имам малко дете. Всяко дете има детски колички, легалца и просто ми трябваше обемен багажник. И двигател се предлага само за Ultimate пакета, без значение дали е комби или не е комби. Беше интересно също, че комбито излиза, че е по-леко отколкото седана. С около 20, ако се може по книжка, е по... Да, малко по-леко е от седана, което е много любопитно. Самата кола е много лекотена. Колко тона беше? Тони 400 или тон 380? Виждам, че си взел бял салон. Защо си взе бял салон, Парване? Защото много яко съчетанието между червено и бяло. Доплати ли допълнително нещо за белия салон? Не. Там е работа, че не се доплаща. Много добре. Добре, сега дай малко да разгледаме екстри в... самата кола. Това е Heads-up дисплея. Ще са видели нещо в момента, като е спряна? Да, вижда се 0 км. Да, вижда се.
само движение се показват другите. Това е готино. Той се дига, смисъл, като я загасиш, се дига и се пуска надолу, нали така? Да, той се свали се. Да. Добре, автоматик. Защо избрал автоматик? Автоматик ми само това се предлага в Ultimate нивото за бензинова кола. Като има и manual режим, който освен с лоста може да се посменяш и с перата. Да, имаш пера също. Добре. Имаш, аз това копче го нямам на първия модел, спортен режим. Какво режим е за по-голяма динамика, реално. Просто като го натиснеш и веднага оборотите стават на 4000 и почваш да ускоряваш от 4 нагоре. Само спортен и другото е економичен, се говори, така ли, в нормалния режим, когато се върната назад, това ако ще тракна? Да, това е в нормален да, мод. Okay. Добре, ръчната спирачка се е махнали, моята е ръчната, гледам, че в момента е с копча. Да, с копченце, много по-лесно, вместо да опъваш, да сгъваш. Добре, аудиосистемата е Бозе, както на предишната 12 тон кола, не предполагам. Дисплея да, също... Буфера е там отгоре. Буфера отгоре, да. Виждам, че нали, дисплея е променен значително, от моя беше доста по-малък. Сега е изнесен отстрани и софтуер е предполагам е променен, на първата серия е много бавен. Цъкаш и чакай доста време. Тук... Сега е доста по-бърз, реално. Всичко е... Навигацията том-том ли отново? Не. Не, сменена е. Сменена е. Доста по-бързо се цъкаш. И също за... апдейта на картите мисля, че беше доста по-евтин, нали? Първата година ти беше безплатен, а след това 20 евро мисля, че беше да си свалиш последния апдейт. Да, но вече Mazda предлагат екстра, която е с... CarPlay. CarPlay, да. Да, CarPlay, който може да си свържиш телефона и да гледаш. Да, реално в Mazda ти сменят и USB-тата и ти инсталират софтуера, който е необходим, за да ти се свържи телефона и реално можеш да си използваш Google Maps и всичко, което си виждаш на телефона, да го виждаш на екрана на колата. Да. Добре, значи всъщност Ultimate нивото на оборудване включва адаптивния круиз контрол, това е с радара, който ти спазва дистанция спрямо предната кола. Да, това е с дистанцията. Тук се нагласиш километрите нагоре-надолу, резюм. Тук се го включваш и изключваш. Реално си увеличаваш, намаляш звука, гледаш си указателя, вдигаш от вулана, сменя си песничките и... Общо взето, мисля, че и voice control, но аз не го ползвам. Подгряване на седалките? Има подгряване на седалките и отпред и отзад. И отпред и отзад, това е яко. Да. Двузонов климатроник. Двузоновия климатроник, подгряване на вулана. А това е ново, това го нямам аз. Задните седалки също нямам. Подгряване. Да, то реално са скрити копченците в ето това нещо. Аха, но т.е. те се контролират отзад. Да, те се контролират отзад. Не сте яко. Добре, това е промяната по конзолата. Я да видим сега, тук е доста по-различна, малко по-нависоко е вдигната. Това ти е wireless charger. Да, реално това е малка жачка. Имаш две USB... Имаш две USB, картата, SD картата, която е за навигацията. Зарядно, отдолу, това, още едно. Как се отваря? Тук е като чашки пак. Cup holder, добре. Да. Значи останалите екстри си имаш Lane Assistant, което в България е малко неприложимо, може би само на магистралата, което се съобщава като излизаш извън пътя. На големите булеварди се справя добре. Имам предвид там, където е очертана ясно маркировката, си ти подсказва и си вибрира реално вулана, като настъпваш. Вкарали ти го показва на heads-up дисплея, че реално настъпваш линейката. Ага. Вкарали са вибрация във вулана, защото примерно на мен само тон колоната ми вибрира от страната, в която настъпваш линията. Не, самия вулан вибрира. Добре, имаш за сляпата зона също радар, който ти съобщава. А също много важна екстра, ако настъпваш линията продължително време, ти изписва, че трябва да направиш почивка или кофе брейк. Ага. Старт стоп също имаш. И кондензатор също си има, нали? Имаш няколко приложения за горивото, което ти показва. Ако в момента е в iStop режим, почва да ти отброява времето тук. Реално тия барчета се пълнят и съответно се
махат, като ти пада времето в айстоп. Да, то всъщност това е кондензатор, който се зарежда от спирачния път или от каране на свободен ход и се използва за намаляване на разхода на гориво. Да, имаш и още няколко екстра тук. Показват ти реално колко дървета си спасил, докато си използвал айстопа. И реално колко ти е увеличило като километри, докато си го ползвал. Добре, всъщност имаш и за налягане, сензори за налягане в гумите имаш, нали? При спукване на гума до сега случва улиция. Да, реално спуках един път гума и ми се включи системата, която ме извести, че... С директно, примерно при моите, използва ABS, трябва малко да поврави колата, за да усети разликата. Да, реално трябваше да почна да се движа с над 60 км в час, за да почне да усеща диференса в... Видим малко колата отвънка, как изглежда. Хромираните елементи, джантите са 19-ки, променени са. Дисковете са вентилирани, аз мога да говоря много за тези дискове, но това е прекалено ново, така че няма да говоря сега за тях, после ще кажа нещо. Да, да видим багажника колко е голям, колко литра казва, че е багажника. Багажника е доста голям. Тук има хромирани елементи, още не си е махнал найлончетата и е купил допълнително гумена постелка. Сега сме в колата на Марто. Марто, твоята е 2017-та също, така ли? Да. С кое ниво на оборудване каза, че си? 2017-та, нивото е Revolution. Двигателя? Бензиново 2 литра, 165 коня. Да. Това беше... по-ниския от най-високия клас на бензиновите двигатели. Предпоследния клас беше само дизел двигател. Добре, разкажи малко повече. Ти си автоматик си всъщност. Да, това е автоматик. Както казах, 2 литра 165 коня. Като екстри автоматични чистачки. Фарове автоматични. Т.е. само дневни и къси. Дългите, нали, се включват ръчно и... Добре, разликата. Всъщност, колко ти гори, защото аз до сега бензинов не съм гледал, колко ти гори колата от твоя гледна точка, не по книжка? Моя гледна точка, София гори около 10 градско, между 9,5 дори, между 9,5 и 12 зимата. Градско, извън градско, зависи как се кара, но между 5 и 7. Подгряване на седалките, само на предните, да. Задните няма. За каква цена е взе? Взех я за 52 000. Как беше, данъкът ти колко е с този двигател? Около 550 лева. Да, а с каското? Каското първата година беше 2400. Сега се телепортирахме се в последния модел Mazda 2018. Който изглежда по съвсем така, мога да кажа, различен начин отвътре. Разкажи малко, почвай да говориш за 2018. Бих казал, че колата е тотално различна спрямо моята Revolution от 2017. Това е Mazda 6, 2018 година, Takumi. Тя е доста детална и доста по-красива отвътре, така и отвън. Доста хора казват, че е еднаква, но тя също е супер различна от моята. Да. Като може да забележим, голяма част от интериора е ръчно изработен, тъй като, доколкото знам, това ще е лимитирана серия Takumi. И е доста скъпа за изработка. Виждаме велур по... или нещо като велур. Да, на мен прилича на велур. По интериора, кожени седалки, там продължаваме с екстрите, подгряване, отдухване на кожа, подгряване на задни седалки, USB-та на всички седалки, включително и на старите, на задните седалки. И на задните ли мача да ги снимам? О, не падна това. Оп, има си копчета за подгряване, къде? Аха, има и USB вход на задните и си зареждат телефоните. Яко! Да, само най-готиното нещо, сега ще запаля, за да... видим сплаш скрина. Снима екрана. Къде? Тук. Да.
просто красота. Много яко. А всъщност този модел има и 360 view. Може ли да го да. Покажем да видим за какво става просто? Това както ли? Виждаме, има 360 view камера. Uh-huh. Виждаме къде е колата спрямо останалите обекти около нея. Имаме предна, имаме и задна камера. Честно казано, в сравнение с на някои други автомобили, камерата е доста с лошо качество. Както може да видите, леко е замазано. Което така не да. Са си постарали от производителя. На първата серия е доста по-добро качество за задната камера, обаче пък това компенсира с по-голям в смисъл 360 view, аз имам само назад и сензор за напред, което е... Да. А двигателя какъв е? Това е 2.5, 194 коня, бензин мисля. Ами разходът е около 9 средно, което е градско каране, но и по околовръстното, не само в... Че това е доста добре за този двигател. Да, всъщност е супер. Доколкото знам, този новия двигател изключва цилиндри, когато не се използват или не, има някаква оптимизация на двигателя, цилиндрите. Така че очакваше се да е по-икономично. Сте впечатленията от сервиза Mazda. Доволен ли си? Ми, за година и половина веднъж съм сервизирал в Mazda. Под сервизиран това е масло и филтри. Смяната беше около 460 лева. Мисля, не знам при тебе колко е. Еми около 500 винаги се вързва. Но... да. Кажем да... Проблеми какви съм имал... доста често в сервиза така трябва да си леко, как да си изразя, нахален, за да ти обърнат внимание, което леко ме дразни понякога. Хора, даваме ви супер много пари за тези коли, харесваме си ги, не искаме да сменяме марката, отнасяйте се с малко повече уважение към нас, потребителите. Като проблеми, сменял съм често, когато я измия, автоматичните огледала не се прибират. И това е дефект. Нямаше проблем, смениха ми го. Чаках около 4 месеца огледало ново. С дисковете проблеми имал ли си? А, да. Другото нещо е, зимата дисковете скърцат. Задните дискове ръждясват. Попитах в Mazda в сервиза това проблем ли е. Съответно, те казаха, че всичко е наред, но според мен ръждясали дискове на колана, тя беше на около 7 месеца моята, която ръждясаха. Това не е нормално, но те казаха, че всичко е в реда на нещата, което... За теб не е в реда на нещата. Да, за мен не е, като потребител. Аз имам лош експириенс с дисковете, че се изкривяват на 25 000 км. Според мен са прекалено малки за тая кола. Първи път, като ги смених, ми дадоха вентилирани и казаха, че няма проблем. След 20 000 км също се изкривиха и като биеш прачките, играеше много волана. В момента си взех австрийски дискове и за момента няма проблеми с тях, ще видим. Но според мен размерът е прекалено малък за тази кола. Да, да поговорим малко за по-сериозните неща. Не казаха между другото, че имаш и бидах. Това е доста яко. Да. Може да гледаш, в смисъл, ако искаш и черен нещо, таван. Да се огледаш на 360, ако не ти работи камерата, може да се огледаш много полезна екстра. Или да возите абитуриенти. Да, това е за абитуриенти е много важно. Не говорихме за нивото на пичеловост, така да се каже. Много важен фактор в нашите ревюта. Според мен е най-високото ниво на пичеловост. Да, това може би е един от факторите. Мерцедес, факторите, по които си купуваш Mazda е... Нивото на пичеловост. Да. Къв цвят също. Да... На едно мнение сме червен. Червен. Трябва да е да. Червен. Просто е съжалявам. Е... Няма такова червено. Няма, да. Малко е подобрен новия червен цвят. Да. Сдига още повече нивото на пичеловост, защото вече се доближава до неополиш, което да. Е много добре. Добре, вие като IT-специалисти, защо, какво общо има IT-специалистите да си вземат Mazda? Толкова много IT-специалисти имаме в нашата. Как определяте това нещо? Нещо има общо с Java програмирането или... Аз от те видях. Те ли? И аз от него видях. Да, обаче ти нямаше приятелка преди да си вземеш Mazda. Не имах. Пък ти беше женен. Ма ти са родили те, като си взема Mazda. Да.
Е, това е много добро. Иначе зачела са много по-лесно в Мазда са зачела. Се роди също. Значи, приятел, като ти останала с тебе заради Маздата, не че нямаше да останеш. Да. Това е също голямо предимство. Какво ще препоръчате на хората, които имат Мазда шестици? Tips and tricks. Нещо, което не сте знаели, примерно, в оборудването на колата си и сте го открили в последствие. Парван само има едно копче на багажника, което никой друг няма. Кое е копче? Което заключва багажника, като си близо до нея. Вместо да ходиш до вратата да я заключиш или да се присягаш за дистанционното, когато имаш комби, явно сваляш много багаж и затова са сложили копче да заключиш. Няма автоматично. Автоматично дигане на стъклата никой няма. Никой няма. Защо никой няма автоматично? Защо не са направили автоматично дигане на стъклата? Майка им стара. Той няма ли? Но пък в... Не, никой няма, нали? С задържане на копчето? В тая не знам дали са го имплементирали. Не, няма. Питай го. Нека проба. Сваляме материал... стъкло. И всякакво просто изгасявам. Не, трябва. Трябва да изгледаш. Няма автоматично дигане на стъклата. Шит, майк, да. Така. Да. Но пък в новата има автоматично заключване. Като тръгнеш в парламенти нямаш ли такова? Няма. Ето, новата са го помислили. Лека по лека, значи след 8, 9, 10 поколение може вече да има автоматично дигане на стъклата. Да. Което ще е единственият проблем. Изфалена. Разчитат основно на тия утвърделите се фичъри. Да. Пред газарийки като автоматично дигане на стъклата. Точно така. Пропуснахме теста на смарт брейка